Нямаме челюсти по TV7 и едно разтърсващо прозрение на парламентарния замшеф Мая Манолова. Всъщност, ако трябва пак да бъда крайно откровена, напоследък се убедих, че по-добре човек да казва истината. Горката Мая. Вече в трето народно събрание е депутат, а чак сега разбира, че е по-добре да се казва истината. След това откровение, някак думите на Мая Манолова вече не звучат като чиста монета. Нашите глави не са толкова важни. Важни са хората и българските граждани. Според логиката на Мая Манолова излиза, че българските граждани са важни, ама напоследък. Напоследък се убедих, че по-добре човек да казва истината. Понякога политиците си спестяваме истината до край. По-удобно е с няколко мъгляви фрази да избягаш от честния отговор. Май на последния форум на БСП е имало точка в дневния ред. Да казваме ли истината или не? Да си спестиш неща, които бяха поставили в не толкова добра светлина и теб, и твоите колеги, и твоята партия. Тя светлината в българската политика и без това едва мъждука. А казусът с истината като цяло е доста мъгляв, дори на най-високо държавническо ниво. Кажете истината. Искате да изложа? Интересна логика демонстрира министър-председателят. Ние, обикновените хора, си мислим, че когато някой те попита за истината, последното, което иска да чуе, е лъжа. Кажете истината. Така! Искате да изложа? Не искам истината. Казах ви, искате да изложа. Мария, съвсем се обърках. Не мога да разбера кое е истина и кое е лъжа напоследък. Вие не отговорихте на въпроса. Ами добре, да приемем, че ще задържа отговор. Защо? Защото считам за некоректно да питаме каква е истината. Обяснявам ти, Румене. В политиката да кажеш истината означава, че опонентът ти иска да излъжеш и за това задържаш отговора. Напоследък се убедих, че по-добре човек да казва истината. Кажете истината. Искате да изложа? Да приемем, че ще задържа отговор. Не знам колко ни се е изяснило, но едно е сигурно. Когато на народа не му е ясна истината, се случва това. И така трябва да бъде. Посрещнете господарите на ефира!